С тържествен водосвет отслужен от епископ Киприян според християнските традиции за здраве и успехи официално стартира предизборната кампания на НДСВ във Враца. Влизаме в изборите с високо самочувствие от направеното в последните 8 години за развитието на страната, заяви при представянето на листата водачът и мажоритарен кандидат Христина Христова. НДСВ влиза в тази предизборна кампания с високо самочувствие. Ние сме млада партия, но сме последователни както в политиката си, така и в спазването на традициите. Защо влизаме с самочувствие? От направеното в последните 8 години в икономическата и социалната област, от качеството на личностите в нашата листа, от добрите резултати за НДСВ в евроизборите и от професионалното качество на нашата предизборна платформа. Листата включва 12 имена и една от най-младите. Втори в нея е областният управител Антонио Георгиев, трети кметът на Мизия Виолин Крушовенски. Всички имена в листата са познати в област Враца лица, допълни Христина Христова. Нашата листа е най-младата във Врачанска област, средната възраст е 44 години, имаме кандидат за народен представител на 26 години, доминирана е от жени, т.е. спазваме европейското правило за равнопоставеност на мъжете и жените, имаме 7 жени и 5 мъже от много добри професионалисти. В предизборната си кампания НДСВ слага акцент на младите хора, на мерките за излизане от икономическата криза, на развитието на социалната сфера. Доказателство за свършеното от НДСВ е официалното преобразуване на Медицински колеж във Враца в филиал на Медицинския университет София. Всичко това благодарение и на усилията на Христина Христова и Антонио Георгиев. Аз участвах в този процес на преобразуване, положих много усилия, както и други хора положиха усилия, например ректора на Медицинския университет, доцент Маринова. Мисля, че е много добре за Враца. Тук има една прогноза да има около 1000 студенти, да помогнат за икономиката на Враца, за поминъка на Враца и при всички случаи е много добре, че вече имаме висше учебно заведение.